Уважаеми зрители, днес в зала Запад на парламента имаше едно доста сериозно събитие, сериозно звучащо. Проблеми с финансирането на тероризма, международно участие. Господин Цветанов е Европейска народна партия, АЛДЕ, това е Обединението на политически партии, либералите в парламента, евродепутати от България взимат участие при организацията. Господин Цацаров, шефа на ДАНС, господин Георгиев там вътре да дебатират, понеже страшно така проблемите на тероризма сега са особено актуални в България. Терористи под път и над път. Страшна работа. И след като след може би час и нещо, кое предстоява в залата вътре, господин Цацаров си тръгна, даде изявление на дълго и на широко за проблемите за бегалците, затворници и така нататък. Аз държах лично да му благодаря, да изкажа похвалата му за това, че се е заел с пловдивските прокурорски бакии, да поправя бакиите на пловдивските прокурори. И вижте какво се получи от нашата среща. Чекай да ви... Господин Цацаров, мога ли лично да ви, да ви похваля? Лично да ви, да ви изкажа благодарност? Сериозно говоря, без грам ирония за историите с Пловдив, за това, което направихте за зоопарк, това, което искате да направите с Колодрума. Казвам го... Диков, пита се в задачата с това, което направим, какъв ще е крайният резултат? Целта ми, не мислите ли за някакви кадрови промени, защото очевидно едно и също се повтаря с прокуратурите? Не съм в състояние да наложа кадрови промени, защото закона не ми го позволява. Максимума, който мога да направя, е подобни дела, които се оказват нереализуеми, горещи картофи или както щете ги наречете, на място да бъдат разследвани от друга прокуратура. И той е дефект, че продължава и ще продължава. С бока прокуратурата... Господин Цацаров, прокуратурата получи удари. Получи удари. Няколко удари. Извинявайте. Във ваше... Там се бяха събрали всички ваши колеги. Вие... Тези моите въпроси не ги... Моля ви, слушайте ме. Вие възпитано изчакахте настрани. Не желая да ме преследвате с микрофон. Ако имахте достоинство, там пред всички. Приятен ден. Добре. Не е това начина да избягвате от въпросите. Няма нищо страшно. Просто въпрос на хигиена. Не става дума за хигиена. За други неща става дума. Уважаеми зрители, въпрос на Киена, каза господин Цацаров. Искам и наистина да го похваля, защото в два случая, въпроса и с зоопарк, и въпроса с Колодрума, Пловдивската и окръжна апелативна прокуратура каза, че няма престъпление. И в двата случая, когато господин Цацаров прати проверка от София, се оказа, че престъпленията са сериозни. Прокуратурата просто се провали много яко в няколко последни процеса. С едно ще видим убийственото интервю с Ваньо Митев. При това обаче една от моите големи слабости, Пловдивски кмет. Вижте как лъже колежката Гергана Никленова. Ама трябва да дадеш отговори на хората, разбираш ли? Аз от една година, ние съдебним като някакви... Преди ти да дойдеш, което означава, че нито съм финал. Ама ние пак си говорим кога ще правим интервю, а не правим интервю. Имам чувство, че което е безумно. Ти не искаш да правиш интервю. Напротив, искам ти се криеш, защото те е страх. Аз съм всеки ден тук. Не си всеки. Добре, кажи ми утре в колко часа да дойдат и направя интервю. Да. Ма напротив. 9:30. 9:30 утре. Утре в 9:30 в кабинета ти. Айде да ни ме излъжиш пак. В 9:30 ще дойда утре. Ама 9:30? Да, 9:30. Да, в 9:30 ще дойда утре. Утре сме 20. Утре сме 20 юни. Нали така? Утре сме 20 юни и трябва да дойда в 9:30, за да ми дадеш интервюто на хората, които задават въпроси вече година. Страхотно. Добре, обещавам ли я? Страхотно. Моля ти се, Веси, да ме сложи в плейлистата за адресите, за да ми правиш прес-съобщения. Защото нямам прес-съобщения. Вчера ми обещал в 9:30 да дойдете. В момента нищо повече не мога да ви. Защо не може да се направи интервю? Знаете. Не може да направи, вчера ми обясни. Знаете. Вчера ми обясни, че в 9:30 трябва да съм тука. Аз не съм маймуната му в зоопарка. Дами и господа, както виждате, поредната лъжа на другаря Иван Тотев. 9:30 трябваше сме тука. Свидетел беше и другарката Веска Стоянова. Ето вижте, това е другата пиарка Денислава Вълкова, която ни обясни, че кмета е имал работа. Поредната лъжа на другаря Тотев. Звъним на господин Тотева, за да го чуя от него лично. Но естествено той не си дига телефона, защото бил много заед.
държа в ръцете си Пловдив град, който се издава от общината. Исках да го питам и колко пари струва на данъкоплатци тоя пиар вестник. И кой го чете изобщо. Опорито не дига. Страхливия кмет не вдига телефона си дори. Страгуват от въпросите на пловдивчани. Следващата седмица ще видите как не изпълнява съдебни решения господин Тотев. Не му е за пръв път. И това ще гледаме. Нищо, че вече е номиниран за следващия мандат, както каза господин Цветанов, за кандидат за още един мандат за кмет на Пловдив, както и да е. Днес имахме друга вълнуваща среща в парламента с господин Каракачанов. Нещата наистина. Гледайте, слушайте. Аз просто акъла не ми го побира. Как е възможно тия хора да нямат грам усещане, кое е достойно, кое е недостойно, кое е нормално, кое е ненормално. Вижте бе, може аз нещо да съм се объркал. Господин Каракачанов, какъв е този завой, десен завой? Някой са, какво да им преча на хората? На всичко отгоре, вие не сте пръв в... Втори съм, ама съм навременен. Все пак дамата може да закъснее, да поема удара. Чета днеска в... Представи си, дори и българска армия, дори и българска армия чета под заглавието 50 милиона са необходими, за да литнат хеликоптери. Повече са необходими, ако искаме в цялата техника да литне. 82 милиона някъде са необходими. Но има много техника, която стои на земята. Без да се извинявам за въпроса, не си ли чувства, че ти виновен за смъртта на пилотите? Ами, виж сега, по принцип малко тъп въпрос ми задаваш. То си, ти също си виновен по тая логика за смъртта на пилотите. И всички такива журналисти, които ми задаваха въпроса, що харчиме пари за отбрана. Не, аз... Тази логика. Нали? Аз имам обратната логика. Или като има някакви нормативи и когато... Нормативите? Какво значи има нормативи? Нормативи има. След като ти не можеш да осигуриш необходими средства за необходимите часове летателна подготовка и умират хора, значи най-нормалното или си подаваш оставката, или нещо се палиш, късаш си дрехти или нещо, за да се уредят нещата. Това са честно към пълни глупости, които ми говориш. Поне с тебе си говорим отгоре, но я ще бъде откъде. Това са пълни глупости, които ми говориш. Ако някой министър последните 20 години се е борил с зъби, ногти и израпа повече пари за армията, съм аз. Но и подобен въпрос, дали не се ли чувстваш виновен, да, виновен съм, само че погледни колко пъти съм се опитвал и съм успявал да го правя някой път, но не може всичко наведнъж да направиш. Какво да направя като 27 години, 20, айде не са 28, а 27 години всички са пренебрегвали армията и парите са отивали за хвилина глупости, защото тази техника стои на земята не по причина на нещо друго, а поради факта, че една камара политици се смятали, че няма нужда от армия. Добре, кажи ми как може да няма пари за летателни часове? Кажи ми това, което не го промяна. То не е въпросът за летателни часове, няма пари за ремонт на техниката. И как е възможно? И така е възможно, е 28 години тази техника е рязана, продавана на ищите. Да, в същото време 2 милиарда за саниране. За крадене всъщност. Аз това какво казах? Че и успяхме да се пребориме, поне да направим първо самолетите. Те 81 милиона отидоха за самолетите. Не може всичко да направиш за една година. Колко повече? 105 милиона за заплатите. Отделно 28 милиона за военните училища, да подобриш материалната база. Кажи ми, кой друг министър е извадил толкова пари за една година, е издействал допълнителни средства за една година? Да, като няма летателни часове, това застрашава живота. Ами дай да закрием авиацията тогава. Като няма, като за съжаление, като лети една трета от техниката, дай да закрием останалата една трета. Летиш с това, което имаш, колкото можеш. И продължаваш да драпаш за още средства. Това е причината. И сега ще те издрапам за нещо друго, което пак се ядосаш. Ама ти с пълно основание казваш, не е нормално фирма, която произвежда банички, да спира военни обществена поръчка на Министерството за военните заводи. Ай, добре, да какво бяхте до сега? Къде спахте година и нещо, откакто сте на власт? Що до сега не го промените 100 пъти? Какво значи? Аз това нещо го говоря още от миналата година. И що не го направих? Защото, както виждаш, няма критично желание тук в парламента. Само, че като се случи това и с интерконекторната връзка, като една фирма в една циганска къща обжалваше тол таксите и така нататък, не знам, може би една голяма част от политиците продължават да смятат, че не трябва да сърдат този и онзи чиновник в Брюксел. Но така не може да продължава. Интерконекторната връзка много е важна, всички знаят, че е важна, една фирмичка обжалва и сега спираш процеса с няколко месеца. Същото и с... Но там, айде да кажем, тук е малко по-различно. Но в конкретния случай,
военна техника, собственост на Министерство на отбраната, да обжалват фирми, които първо нито имат способност да правят така работа. Добре, бе, човече, защо не променихте до сега 100 пъти закона? Кажа защо, защото, извинявай, ама понеже задаваш много въпроси, ако някой беше тръгнал да го прави това нещо преди една година, предполагам, щяхте да кажете, а ви искате да правите далавери и скривате обществените поръчки. Защото истината е, че медиите се движат по течението на нещата и без да мислят плюят. Ако някой преди една година, преди да случат тези глупости с обжалванията, беше предложил подобно нещо, всички вие щяхте да кажете, о, вие го правите, за да всичко да е натъмно. Нали така? Айде, добре, питам, не ли? Има така? Го, има го и този момент. Еми като го има, айде като става въпрос за важни неща, да не си играем игрички тогава, като го има. А именно. Ими. А смело и до край. Аз си го казвам това, което е. Както виждаш, на никого нищо не съм спестил. Казвам си в прав текст, тук е проблема. Да се правим на по-големи католици от папата, защото някаква препоръка някой ти бил дал от Брюксел. Даде, ама това ти затруднява нещата. А за хеликоптерите това е. Една трета от тях летат от това, което имаме като техника. Другите си идеали. Като разбирам, нито един не лети сега от тия Ми-17. 17, нито един. Един е чака точно поради тая процедура с обжалванията да влезе на ремонт. От януари месец е готов за ремонт. От януари месец. Това е безумие, ще признаеш. Безумие, разбира се. Обжалват. И другото изискване е фирмите, които ще извършват ремонта на резервните части и ще ти доставят резервни части, включително и фирмите подизпълнители, техните ръководни органи да представят свидетелство за съдимост. Айде, върви, търси сега 20-30 руснаци, защото това са все руски фирми, да ти извадат всички дете свидетелство за съдимост. Кой е заинтересован да свърши ремонт? А ти заинтересовали се 4-5 милиона струвал той катастрофира, ремонта на катастрофирали? Не, катастрофирали, никой не го оценявал още и аз не съм убеден, че въобще става за ремонт. Този... Не, става дума, бил е ремонтиран преди година или година и половина за 4-5 милиона? 16-та година. Толкова горе-долу е около 5 милиона, зависи каква е дефектацията на хеликоптера, между 4,5 и 5 и малко милиона. За какво отиват 5 милиона, бе? Двигатели, агрегати, лопатките на перките, всичко това струва пари. Това не е много. Защо? Последен въпрос. Последен въпрос, чакаме черна кутия, бе, оживелия този, що не му дават, що не си ли говорил с него какво? С него и това, което ми е казал, знам какво ми е казал, но той човека помни, той е бил отзад и е дигал въжето. Той всъщност има спомен, всичко това се развива за няколко секунди, падането е 2-3 секунди. Той има спомен от това, че хеликоптера се завъртял с задната опашка. Ще се завъртел няколко пъти за задната опашка. Той това помни, той е бил отзад, той не е бил при пилотите. Той е дигал въжето, тъй като упражнението е било спасяване, дигане на товар, човек и така нататък. Той не е видял какво се случва. Той просто помни състоянието на хеликоптера. И това дава предположение да се говори отначало, даде предположение да се помисли, че грешка причината е в някаква авария в задния винт. Но сега от нещата, които идват от черната кутия, може и да обърнат версията. Със сигурност оттам става завъртането, но има и друга версия. А именно? Именно, възможно е грешка. Грешка. Възможно и по-рязко бораване с лоста за управление. Но нека да си свършат работата. Но това толкова струва. Истината, че те са евтини. Хеликоптери за ремонт имам предвид. Ми-17. Кугарите 8-9 милиона е ремонта на хеликоптер. Това е по-лесен, по-евтин за ремонт самолет, хеликоптер. Както и Су-25, ремонта му и той е на един цял боен самолет, 4-5 милиона. Толкова са цените. За този парите са осигурени, само процедурите с обжалване и така нататък спират сключването на договора. Това е проблем. Но това не е нормална ситуация. Преди 3 години е направена промяна в закона за обществените поръчки и тогава е имало изискване, че трябва да внесеш процент от сумата, в която обжалваш. Айде да си направим така, да сложим 2%. Примерно фирмата за банички, която е поставено лице и плаща такса 1500 лева за обжалване. И обжалва и спира един такъв процес. Дали нарочно, дали от глупост, дали да си правят удоволствие, не знам. Но я сложи 2% върху сумата, от 5 милиона грубо, 2% са малко по-сериозна сума. Да видим дали ще има такива обжалвания. Значи, ако ти си наистина заинтересован, ако ти си сериозната фирма, която ремонтира хеликоптери, за тебе да кажем 100 000 лева не са проблем. Защото се бориш... Това процента от 500, от 5 милиона са точно 100 000. Да, точно това казвам, 100 000, защото ето, примерно ти смяташ, че ти можеш да го направиш по-качествено, ти си прецакан по някакъв начин, пренебрегнат или имало нещо наредно. А фирмата за банички
1500 лева такса спира модернизацията на хеликоптери, на самолети или пък спира интерконекторната връзка или спира закона за тол таксите. И това е парадоксът. Аз обаче трябва да влизам. Ще ходим там, ако искаш, ще говорим. Айде така. Уважаеми зрители, продължава съдебната сага между кипърския инвеститор Харит Контурис, когато виждате на екрана, и Радост Драганова. Предишната седмица бяхме по делото, което той води за незаконното му, според него, отстраняване от общия бизнес с Радост Драганова. Тази седмица в районния съд имаше дело за клевета срещу него. За това, че е казал във вестник Уикет преди около 2 години, че тя му е откраднала бизнеса. Колежката Светлана Баталова също е обвиняема по това дело. И защо пускаме този репортаж, който няма нищо общо с онова дело, което следим изкъсо за отстраняването на Харис Контурис от общия бизнес с Радост Драганова? Защото интересно е, че когато за отстраняването на Харис Контурис 2 седмици не могли да го открият Радост Драганова и компания в лицето на нотариус Тютюнчиев, призовкарите и нататък оставили бележки и какво ли не, тогава не го открили и използват вратичките в закона, за да го отстранят, защото в рамките на 2 седмици не се бил появил на адрес, на който отдавна, от години не живее. Тук, когато е трябвало Радост да го открие, за да го привикат в съда за това, че го съди за близо 70 000 лева обезщетение за клевети и обиди, много бързо и много лесно са го открили. В единия случай така, в другия случай обаче виждате, че е съвсем друга историята. Един адвоката Михов, който е адвокат на Радост и по другото дело, поиска отвод на съда, защото виждате ли, адвоката на господин Контурис, адвокатката на господин Контурис приложила фалшиво медицинско, а съда го бил приел, за да заради това фалшиво медицинско господин Контурис не се явил на едно от заседанията в съда, само че съдийката каза, че никакъв отвод няма да си направи. Отидох при господин Михов да го питам на каква база смята, че медицинското е фалшиво. Той ме отпрати при адвокатката на господин Контурис и вижте сега на практика какво стана. В момента с гръб е другия адвокат на Радост по това дело. Уважаеми зрители, познати ви вече господин Михов като втори адвокат на Радост Драганова. Той внесе в съда, в съдебната зала, искане за отвод на съдийския състав, защото те приели за истинско едно неистинско медицинско, което според него било фалшиво, но той нямало да го коментира. Да коментира адвоката на господин Контурис, каза господин Михов. Какъв е вашия коментар? Господин Контурис не се яви на едно от съдебните заседания, защото беше болен. Представи надлежните медицински документи, болничен лист, заедно с медицинско удостоверение, комплекта документи, които се изискват по наредбата за медицинските експертизи, издадени от лекарска комисия, няма никакъв проблем с тези медицински документи. И на каква база тогава господин Михов казва? Да, просто си твърди господин Михов, затова ние смятаме да пуснем сигнал до прокуратурата, тъй като той набеждава мен, че аз съм представила в съда на истински документи, а набеждава Харис Контурис, че ги е използвал по някакъв начин. Че си прави наболен, очевидно. Освободил се от тях, да. И сега? Сега ние ще пуснем сигнал до прокуратурата, категорично съм решила. Не смятам, че някой може по този начин да злоупотребява и да се възползва от всички възможности, за да компрометира съда. Това не е нищо друго, освен някакви опити да бъде сменен съдебния състав. Лично аз не мога да разбера защо процесуалните представители на Радост Драганова имат нещо против този съдия. Този съдия е известен с своята принципност, с правилните съдебни решения, така че аз лично съм изключил. Обвинението е, че той е приел фалшив медицински документ. Ние сме пред този съдия, просто смятам, че това дело ще бъде решено правилно. Всички доказателства ще бъдат събрани по надлежния ред. Нямам някакви притеснения. Въобще не смятам, че тази съдийка е предубедена по някакъв начин. Какъв е иска по това? Те гражданските искове не са все още приети, така че
няма да коментирам някакъв размер, но да, има граждански искове срещу двамата подсъдими, има и граждански иск срещу New Media Group. Значи да кажем двамата подсъдими, господин Контурис и колежката Батало. Да, и собственика на вестник Уикенд, в който е изляза тая процесна статия, е New Media Group. New Media Group също е... срещу New Media Group също е предаден граждански иск. За други, простичко да го кажем, Радост Драганова съди Костин Контурис и колегите Баталов за клевета, обида, за това, че е написано, че е открадната фирма. Е написана една статия, да, която отговаря на истината, тъй като има документи, има заведени граждански дела, търговски дела. В агенция по вписванията неправомерно са направени ни вписвания. Нямаме някакви притеснения относно крайния резултат на това дело и може би това е причината колегите да се опитват по някакъв начин да шиканират процеса и се опитват да изместят предмета на спора. Значи, това не е първият път, в който процесуалните представители на Радост Драганова правят опити да бъде сменен председателя на състава. Преди това е имало и други такива искания за отвод. Уважаеми зрители, вчера, четвъртък, трябваше да бъде денят хикс за доста решителни събития в Румъния. Владо, както обеща ти и както ние обещахме на зрителите, да кажем какво става в Румъния, какво става с моите Любов Кьовеши. Вчера Ливио Драгне, от теб разбрах, че е осъден. Кога влиза в затвора? Ливио Драгне вчера беше осъден, което предизвика огромна реакция в цяла Румъния. Имаше протести в цялата страна, сигурно някъде около 250 000 души са излезнали, за да се махне той от поста си, да подаде оставка. Той е осъден на първа инстанция във Върховния съд. Значи, системата за съдене на такива... Той е председател на долната камера на парламента. Не е некой си да го... Него го съдят във Върховния съд. Така. При първата инстанция, която са трима съдии, е осъден на 3 години и половина. Така. Заедно с още 10 души, които са участвали в това престъпление по служба. Това е, така се нарича, престъплението. Само той трябва да влезе 3 години и половина ефективно в затвора. Това пише в неговата присъда. Защото е имал една присъда от 2 години, условно, която вече не става условно. Значи прокуратурата искаше за него 7 години и половина. Но влизали в затвор или има още инстанции? Има още една инстанция, петорката, която ще е септември месец. 5 съди на Върховния съд и оттам нататък няма никакви други възможности. Но тази тройка вече е много решителна ситуацията. В смисъл, че петорката много малко вероятно да излезе с някакво друго решение, освен осъдието. Искам да кажа, че 250 000 души са били в подкрепа на решението на съда. Са искали Ливио Драгне да си отиде като председател на партията и като председател на долната камера на парламента. Днес социалистите се събират да обсъждат ситуацията. Междувременно президента се опита малко да ги разбие, защото следващата седмица ще назначи като шеф на комисията за разузнаване един зам-председател на тази партия, който не е много малко с различия с Драгня. Той продължава, президента Йоханес, да не подписва уволнението на Кьовеши. Кьовеши си е все още там. Абсурдното е, че в Конституцията, въпреки решението на Конституционния съд, че той трябва да подпише нейното премахване, в Конституцията няма срок. Да, тоест, той може да си ходи да си го прави това колкото си иска. Сега има възможност, която вероятно ще се случи, да му поискат импичмент, т.е. да го поискат да го свалят президента от длъжност чрез парламентарно гласуване, защото социалистите имат мнозинство, което означава според румънската конституция автоматично след един месец се прави референдум. Така се случи с Басеску. Референдум, който Клаус Йоханес ще го спечели. Т.е. за него това като президент е добре. Той вече няма да ходи на редовните избори. Той има нов мандат от този момент нататък. От момента, в който спечели този референдум. Но не е добре, защото един месец ще бъде
ролята на президент ще играе Таричано. Таричано е колегата на този Ливио Драгня, шеф на една друга малка партия, много свързана с БТ, почти сателит на социал-демократическата, който става президент. Той пък е шеф на горната камера на парламента, Сената. Той ще изпълнява ролята на президент през този месец, който се подготвя референдума. Той естествено ще подпише, ще изгони Кьовеши, но преди това Клаус Йоханис има вероятност, ако тръгнат нещата към гласуване, неговото отстраняване, тогава Клаус Йоханис ще подпише нейното уволнение оттам и той сам е обявил, ще я направи съветник към президентството по въпросите на корупция, сигурност и така. Там няма да има никакъв Няма да има такова нещо. През този месец наистина социалистите ще могат да правят каквото си искат. Даже абсурда е, се обсъжда, че правителството може да изкара едно решение, както направи то едно решение по спешност, такова има една такава формулировка, която не минава през парламента, с което да обяви, че престъпление по служба не е криминализирано. Тоест, но при такова нещо, просто Румъния ще изригне цялата и ще падне страхотно правителство, просто от протестите. Ти защо така си събрал и така искаш да изригнеш срещу новата антикорупционна комисия? Срещу нашата? Не, искам само да допълна. Все пак обещах, че Ливио Драгня ще влезе в затвора. Сигурен съм, че септември ще го гласуват и той ще влезе в затвора за 3 години и половина. Не е много. Ще отслужи само 3. Българската комисия, защото тази комисия няма... Аз съм и чел много добре закона, по който я направят. Значи тя няма никакви права. Има единствено някакви права да сравнява какви доходи имаш, с какво намират, че е на твое име или на жена ти, или нещо такова. Нямат права да извършват следствени действия, нямат права да разследват, нямат права да арестуват, нямат права да претърсват. Аз не мога да разбера какво правиха служители на тая агенция около ареста на Иванчева. Те бяха не само там, ами и на всякъде ходят. Септември, Перник, но те нямат право да са там. Нямат такива права. Те имат театър, бе, пиар на бюро. Театър на една абсурдна институция, която не прави нищо. Тя единствено може да... Иво Прокопиев запорираха 200 милиона. Не, това, такива неща може, но това може да го направи и не тази прокуратурата. Мислиш ли, че не може да го направи също нещо без намесата на тази каквато и да е комисия? Освен това, да, тя преди нея имаше оная служба, не знам, забравиха каква беше за имуществото, преди дето влезе в... Можеше да го направи тя. Тоест, за какво беше тая агенция, за която се плащат доста пари, тя има доста средства, нищо не прави и нищо не е разкрило. От цялата си досегашна дейност единствено Иванчева намериха, която е човек на нито една партия, фанат от улицата, можеш да го правиш каквото си искаш и по какъвто искаш намериха, начин. Обаче казаха, че Делян Пеевски е или най-чистия, или с най-добрите адвокати и с четводители. Чудесно. Те от къде го знаят? С какво? По какъв начин са го разбрали, като те нямат и права да проверяват тези неща? Да не говорим, че нямат експертиза. Това изисква да имаш хора, които са изключително компютърно грамотни, банково грамотни. Те такива служители нямат. Освен всичко друго най-абсурдно, то в техната... Те имат и срок, ако 2 години те разследват, повече не могат да те разследват, ако до 2 години нищо не направиш. Прокуратурата антикорупция в Румъния е стигала до 5 години разследване на някой, за да може да го арестува и да намери къде са му парите. И къде са му... Освен това, единственото нещо, което в България смята се за корупция, излиза, това е тая безстопанственост. Стига с тая безстопанственост. Не може такова нещо. Няма такова престъпление безстопанственост. Само в България го има. Има престъпление по служба, което е в Румъния и за което го осъдиха Ливио Драгня. Но безстопанственост не съществува. Всъщност, престъплението на Драгня какво е? Престъплението на Драгня е много елементарно, много ясно доказано. Две жени, които работят в неговата партия в окръг Телеорман, това е голям окръг, са назначени в закрила на детето в
областния център, в областта, под негово давление. Той така, областния така. Е също, същата партия. И всъщност парите, които се плащат за партийна дейност, не иска да ги плаща той, а да ги плаща държавата. И ги плаща държавата. Общо е 100 000 евро е щетата. Не е много голяма, но е достатъчна. Това нещо е престъпление по служба. Ти използваш влиянието си и правиш такова нещо. Назначаваш хора, айде по-простичко казано, назначавам някаква жена, която да ми чисти и да ми готви, ама я назначавам да й плаща общината в стол, не знам си какъв си, примерно, че работи. За това нещо го съдат, доказано, това престъпление носи до 8 години затвор, между другото, по тяхната, затова и поискаха 7,5 години прокуратурата. 3 години и половина от септември нататък господин Ливио Драгня, според мен, каквото и да направи, ще влезе в затвора. Той се опитва страшно. Това всичкото с паралелната държава. В паралелната държава влизат съда, прокуратура, антикорупция, тайните служби и така. Не можеш половината институции да ги обявиш за врагове. Окей. Деня, четвъртък мина. На първа инстанция от Върховния съд е осъден Ливио Драгня. Чакаме септември за втората последна инстанция.